Добър ден, дами и господа! Аз съм Боби, а това е футболното шоу Катараница. Днес, заедно с мен в нашето студио, са колегите ми Кирил Христов и Александър Трифонов. Здравейте, колеги! Здрасти ми! Виждам, че сте свежаки. Нещо си присвояваш някакви неща. Да, взимам студио, взимам тук техника, камери, прожектори, всичко общо взето на петия месец става мое, което е ужасно. Вчера стана един много интересен резултат. Всъщност е интересен. Бразилия направо разби Южна Корея за 30-35 минути. Какво щеше да се случи, ако вместо Южна Корея там беше Уругвай, уважаеми колеги? Имате по 60 секунди да си кажете вашето мнение. Сега ще започваме с теб. Ами най-вероятно пак Бразилия щеше да победи, но пък с доста контузии, доста по-малки картони. Да, ми, не ми трябва 60 секунди горе, това щеше да стане, но определено Уругвай щеше да бъде отбора, който да затрудни много повече бразилците, най-малкото две южноамерикански отбора, които се познават изключително добре. Опитните футболисти на Уругвай щяха да помогнат. Щеше да бъде доста затворен матч, в който Уругвай щеше да чака на контратака. Вижте, а щеше да затрудни Бразилия, ама за следващия матч да събере отбор. Не е ясно кой за кого ми щеше да събере отбор, но определено Уругвай щяха да изкарат поне един Неймар на да, някъде между коляното и глеза на задължителна балтия. Общо дето това щеше да стане. Може би нямаш да им гълъба. Също да. Не знам, гълъб, врабчета, там много животно. Имаше птички кацаха, радостно беше. Значи ти мислиш, че може би ще бъде малко по... Със сигурност ще да бъде по-малка загубата, а можеше да видим и продължения. Вече зависи много неща, но Уругвай са по-опитен, не бих казал по-стойностен, но сигурно по-опитен отбор от този на Южна Корея. Самите футболисти на Уругвай знаят как да подходят в един такъв двубой, дори да го добутат до продължение. И сега вече, ако се стигне до дуспи и уругвайските старчета успеят да изкарат и продълженията, може да отстранят и Бразилия, но може би щеше. Да, щеше, ако баба беше дълга и широка. Нали? Кире, какво смяташ ти? Ми смятам, че ще се съглася с едно нещо, че най-вероятно няколко бразилци щяха да излязат така бързичко, така щяха да излязат от двубоя. Въпросът е, че много беше вероятно да излезе някой уругваец с тях с един такъв приятен цвят, което със сигурност нямаше да помогне на отбора на Уругвай, и оттам нататък вече отиваше трупане на голове, защото не вярвам, Уругвай с един ранен червен картон. Окей, изкарват Неймар, добре, контузват го, това е ясно. Ние го отписваме Неймар. Ние сме го приключили, контузват Неймар, излиза един от уругвайците с него. Да, ама какво правят с 10 човека? Колкото и да се затварят, Бразилия оттам нататък ще ги разпука. Така че нищо чудно ще се получи абсолютно същия резултат. Просто щяхме да гледаме един такъв неприятен футбол с много ритане, с много лежане, с много джаскане, както са свикнали повечето хора да казват. Така че според мен, ако беше Уругвай, двубоят щеше да бъде съвсем различен. Видяхме тимът на Корея, която се опитваше да се надиграва на моменти с Бразилия. Естествено не им се получи. Няма и как да им се получи. Последно изречение. Но тимът на Уругвай според мен ще промени мача към много по-лошо. Аха, значи там ще още по-зле. Следващия съперник на Бразилия – Хърватия. Отбор, който успя с дуспи да продължи напред. Ще успее ли защитата на хърватите да издържи на това лудо нападение бразилско? Кире, започваме. Много трудно. Много трудно би могла да издържи на бразилското нападение. Видяхме на какво са способни. До сега коментирахме на какво са способни бразилците, така че в предни позиции имат изключително много талант. В халфовата линия отборът на Бразилия е изцяло комплектован в абсолютно една зона на терена. Така че според мен те са много сериозният фаворит в този двубой. Не мисля, че по какъвто и да било начин защита на Хърватия ще издържи. Разбира се, ако Бразилия беше играла с Уругвай предния матч, щеше да има по-големи трудности сега срещу Хърватия. Но според мен Бразилия е много сериозният фаворит и ще го докаже, защото Хърватия, видяхме какво направи вчера с Япония. Много труден матч за хърватите. За мен до голяма степен и с чистка сме. Да, играха по-добре през по-голямата част от двубоя, но това е все пак срещу Япония. Така че срещу Бразилия очаквам да имат огромни проблеми в абсолютно всяко едно звено на терена и съответно Бразилия да победи с лекота. Да си ги опукай. Тях и да продължи напред. Саша, твоето мнение? Ами, обективно погледнато, Бразилия до момента не е срещнал отбор, който да може да го победи, да го надхитри с
с тактика, с качества, с футбол. Да, Южна Корея, но Южна Корея е отбор, който по принцип излиза от групата си е постижение за тях. Осми на финал, четвърт финал, таван. Сега, ако първенството освен не е пак в Южна Корея и Япония. Но... Минута там, да, съди стените, стените. Стигне до някой полуфинал, но обективно Южна Корея повече от четвърт финал трудно могат да стигнат и то при добър жребий на осми на финалите. Хърватия от друга страна, финалист. От предишното първенство, добри матчове, добри футболисти, да, някои са в по-напредна във футболна възраст, но... Някой? Един, Лука Модрич, да кажем, че наистина в напредна във футболна възраст, другите... Тук обикновено тази възраст стават коментатори хора, горе, долу, да, там разцъкват. Да, но той играе в Реал Мадрид, мисля, че той малко повече разцъква, отколкото Витоша Бистрица или някой друг отбор. Така че в голям европейски тим няма... такъв без харватин в него. Всички финалисти в Шампионската лига, всички отбори, които са вдигали Шампионска лига, имат харватин и тези харвати играят сега на световното първенство. Така че това са футболисти, които със сигурност не са по-малко качествени от бразилците, със сигурност не са по-зле подготвени физически, психически, чисто футболно. Това е отбор, който може да победи Бразилия. Защитата на Хърватия не е с нищо по-лошо от тази на Бразилия, защото тя го силва. Той пък отдавна е трябвало явно не в пенсия ми, не знам къде да излезе, нали? Въпреки че много харесвам Тиаго Силва като защитник, но на неговите години едно по-младо момче би го надбягало с лекота. Така че има много неща в този двубой, които са неясни, но средната възраст и на двата тима е висока. Висока, да, има места, където могат бразилците да бъдат пропукани, а пък отбраната на Хърватия, един Гвардиол е доста млад на 20 години, но вече с доста сериозен опит. И все пак Ричарлисон да вкара уникален гол, но да не забравяме, че той е футболист на Тотнъм, дошъл от Евертън, това са два много сериозни отбора. Се, тук вече няма как да не се съглася. Нали, кариерата на Ричарлисон до момента е един гол на световно първенство. Случая 3. Но да, долу горе. Казвам гол, един красив гол, другите... другите са допълнение. Добре, и последно, днес малко по-късно, Марокко излиза срещу Испания. Испания си избра този състав, така според мен. Въпросът е дали може Марокко да спре испанците за продължава напред. Саша, започваме с теб. Аз не само вярвам и силно се и надявам Марокко да спре Испания, защото испанците въртнаха така един номер на Германия. Не, че германците заслужаваха да продължат, но реално Испания... да си го кажем, прецака Германия. Да, да. Спряха да играят последните 20-25 минути, едни пасчета там в центъра и сега обаче излиза отбора на Марокко, който за разлика от предишни години има футболисти, които играят в Европа, има прилични играчи, играят, бих казал, европейски футбол. Всички отбори на това световно общо взето играят европейски футбол. И това са футболисти, които според мен доста добре познават испанския начин на игра и могат да ги надиграят. Да не говорим, че Испания с това тики-така сме го виждали, гледали сме ги много години, всички знаят как да се победи този стил. Или бърза контратака, или просто много тичане, преса, взимаш топката, вкарваш голове, испанците, докато гледат и се въртат, Марокко могат да им вкарат 1-2 гола. И нещата да приключат в този момент за испанците, което време също приключи. Саша, така че да чуем какво ще каже Кирито. Нека започна с това. Започни. Ще се съглася с едно негово изказване и това е, че след изпълнението на Испания в края на групата всички се надяват Марокко да победи, но не го виждам как ще стане. Поради простата причина, че съставът на Испания, буквално си избра този съперник, съставът на Испания, ако искаше, съвсем спокойно можеше да победи последния кръг и да отиде на друг съперник. Отборът на Испания има доста опит в някои сфери, защото има и много млади футболисти в състава и се получава една много добра сплав между млади и опитни футболисти в тима на Ла Фурия Роха, което обикновено срещу такива отбори, които са малко по-ниска класа и от изключително голяма полза, защото хем има хора, които в някакъв труден момент да поведат отбора, хем има хора, които могат да тичат буквално по 90 минути без никакво прекъсване и съответно да надиграят съперника. Марокко е изключително удобен съперник за мен, за Испания чисто като стил на игра, защото играят доста офанзивно, в същото време класата не е равна на тази на Испания. Значи очакваш победа на Испания и продължава напред. Точно. Дали това ще се случи, ще разберем малко по-късно. Това от нас за сега. Хубав ден!